Как става, хора? Днес с дребосъка ви взимаме да пробваме бисквитки. Ама? Тези ги нямаме в България, поне не съм виждала бисквитки на Киндер. Но ние ги загледахме, защото сме фенове на Киндер с нея и да. Айде да ги отворим. О! Това се отваря много лесно. Ми дай да като бисквитки. Нали, нещо, който знае колко специално. Искаш ли ти да си първа? Хайде. Как е? Вкусно ли е? Да, ям и на мама. Не са лоши. Трябва да се кажем, това са едни от по-хубавите такива бисквити, защото аз принципно съм много претенциозна такива. Освен ако не са меки, нали? При меките горе-долу намирам по-лесно, но при твърдите е по-зло. Те са хубави. Ами ни на нея и харесаха. Като за 3,95. Не знам дали си заслужава точно 8 бисквитки за 3,95. Но е Киндер. Става. Вкусно ли е, мамо? Мисля, че са хубави. Като ги пробваш веднъж, хубави са. Наистина много хубави. Не съм сигурна колко 8 бисквитки си заслужава за тази цена, но са вкусни. И е Киндер, нали, мамо? Да. От нас чао, а бисквитката... Да, вкусна ли е бисквитката? Чао, чао!